Парламентът взе решителни мерки за справяне с измамите в системата за социално осигуряване. С промени в Кодекса за социално осигуряване, депутатите приеха нови правила, които ще сложат край на схемата, известна като френска безработица. Схемата позволява на хора да работят за кратък период в страна от Европейския съюз и след това да получават максимално обезщетение за безработица в България. До сега схемата работеше така: за 7 дни работа в Европейския съюз на минимална заплата от 1700 до 2000 евро, у нас се получава максимално обезщетение в размер на 2300 лева на месец. Тази практика е довела до загуба за държавата в размери на стотици милиони лева. Промените. С новите промени обезщетенията ще се изчисляват въз основа на последните 24 месеца трудова заетост, а не само на краткия период в чужбина. Това ще намали злоупотребите и ще създаде по-справедлива система. Дискусията беше кратка, но много интересна. Всички, без трима депутати, подкрепиха промените, а някои ги определиха като много закъснели. Нека сега чуем какво казаха депутатите по време на дискусията. Приятно гледане! Заповядайте, господин Вълчев, имате думата. За какво става въпрос? Обясни ни го господин Велев съвсем накратичко и не аз ще ви го разкажа. Преди това е било английска безработица, след това испанска безработица, сега наричат френска безработица. Срещу 200 лева билет отиваш до Франция, стоиш там 2-3 дни, екскурзия, връщаш се и срещу тези 200 лева получаваш всеки месец по 2239 лева. Нещо такова мисля, че беше. И 14 стотинки. Тоест, това е нещо като инвестиция, като имайте предвид, че дори тези пари, които стигат до тези хора, които ги прибират, най-вероятно не отиват при тях. От тях се възползват само няколко човека, които са абсолютни схемаджи. Това е една схема. И ние имаме възможност сега да я прекратиме. С едно гласуване да я прекратиме за половин час. Ще решим един огромен проблем. Така че, разбира се, че ние ще подкрепиме това нещо. Призовавам всички да го направим и да покажем, че можем да работим и да решаваме реални проблеми на хората. Благодаря ви. Благодаря, госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа народни представители. Ние, народните представители, членове на Движението за права и свободи, които отстояваме демократичните принципи и ценности, върху които е основано Движението за права и свободи, лоялни на основателя и единствен лидер на Движението за права и свободи, доктор Ахмед Доган, се запознахме с проекта на закон за изменение и допълнение на Кодекса за социално осигуряване, който според вносителите има за цел да осигури справедливост и равнопоставеност при определяне на размера на паричното обезщетение за безработица, за работещите, които работят не само в България, и за работещите, които имат осигурителни периоди, както у нас, така и в страни членки на Европейския съюз. Така, съгласно член 54 от Кодекса за социално осигуряване, правно обезщетение за безработица има всеки, за когото са внесени или дължими осигурителни вноски за поне 12 месеца от последните 18 месеца, и размера на паричното обезщетение за безработица, уважаеми колеги, се определя като 60% от среднодневното възнаграждение или среднодневния осигурителен доход, и той не може да бъде по-малък от 18 лева, такова каквото е минималното обезщетение за безработица, и не може да бъде повече от 107 лева и 14 стотинки, такова каквото е максималното обезщетение за безработица. Ако в рамките на този период осигуреното лице е работило в друга държава членка в Европейския съюз, тогава влиза в сила европейски регламент, според който европейски регламент паричното обезщетение за безработица се формира по начина, по който, т.е. на последното работно място, заплата, която човека е получавал до прекратяването на неговите трудови правоотношения, независимо от това дали той е работил 2 дена, 3 дена, независимо от това дали е работил една седмица или е работил един месец. Каква е практиката? Обикновено, тъй като се дава пример с така наречената френска безработица, обикновено тези, които работят във Франция, сключат такива договори, след като се завърнат в България, те се записват в бюрата по труда според европейския регламент и според броя на работните дни в съответния месец, когато ги умножите 20 дена или 22 дена по 107 лева и 14 стотинки, се получава една сума от около 2250 лева или 2500 лева обезщетение, парично обезщетение за безработица. Тези, които са работили във Франция, тези, които са работили преди това, преди Англия да излезе от Европейския съюз, преди Брекзит, и така наречената френска и испанска безработица.
Така идеята на вносителите наистина е да ограничат възможности за злоупотреба, тъй като разходите по тази линия на бюджета на държавното обществено осигуряване наистина се увеличиха драстично, като средния размер на обезщетение в България, забележете, уважаеми колеги, е 538 лева и 7 стотинки, докато случаите са осигурявани в други европейски държави. А този размер е средно 1365 лева и 74 стотинки. Но от тук следва въпрос. Регламентите на Европейския съюз са задължителни за страните членки, но вносителите на законопроекта очевидно са добри наистина държавнически аргументи и в мотивите не дават отговор на въпроса може ли страните членки да дописват в своето национално законодателство текстове, които не са приети в европейските институции. От тук, разбира се, вярно е, че всяка една държава членка има право на автономно социално законодателство в социалната сфера. Затова е важно наистина да има конкретен отговор на този въпрос. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Али. Има ли реплики, колеги? Благодаря, госпожо председател. Уважаеми господин Али, нашата парламентарна група, както каза господин Вълчев, ще подкрепи законопроекта. Аз не мога да разбера вашите съображения. Първо, тези практики, зловреди за бюджета практики, са се случвали в конкретни места. Тоест, това за обикаляне, така да се каже, на закона, се е случвало там, където това е било организирано от хора, които са знали как това да се случва. Всъщност, тези милиони, почти 100 милиона, които са ползвани в повече, са ползвани в отделни общини, минавали са през конкретни бюра по труда. И именно в тези общини недостига на работна ръка и липсата на работници е най-силно осезаем. Но как да има работници, като много от тези работещи взимат по 2200 лева обезщетения, как да ги накараш да работят? Тоест, ние, приемайки този закон, ще се справим и с още един проблем, а именно намирането на работна ръка. Така че, моля ви се, не разбирам вашите аргументи, не състоятелни са, следва закона да се подкрепи. Заповядайте за дуплика, господин Али. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги народни представители, благодаря за репликата, господин Богдански. Знам кои райони визирате като цяло. Запознат съм аз с проблема, тъй като наистина в бюрата по труда в райони, където има 4000 души, които са регистрирани в бюрата по труда, но в същото време бизнеса не може да намери работна ръка, тъй като тези хора наистина получават, подчертавам по европейски регламент, това парично обезщетение. А тук е въпроса дали европейския регламент, който се прилага във всички страни членки на Европейския съюз, ние като част от Обединена Европа, можем в нашето национално законодателство да запишем текстове, които не са приети в Европейската комисия и Европейския парламент. Дали след това България не търпи санкция с отпадането на точно тези текстове, които в момента са заложени в Европейския регламент. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, не приемам, че това е практика на Движението за права и свободи и на фирмите на Движението за права и свободи. Ние тук защитаваме правата на български граждани, които са част от европейския пазар на труда и всяка промяна на българското законодателство трябва да бъде синхронизирана с европейското законодателство. Ние коментираме едни числа, които са се възползвали от правото си, а това според нас не е злоупотреба. Това е много динамичен процес, който се променя. Говорим за едни 57 000 безработни. Ми съгласете се, че те не през цялото време са били безработни. Обстоятелствата така са го наложили. Обсъждаме едни региони, едни числа, но като цяло статистика за страната не ни беше предоставена. Това ние в момента защитаваме правата на българските граждани, които имат право да получават средства за безработица, за това, че са работили през определен период от своя активен трудов живот. Благодаря. Благодаря за изказването, госпожо Сабри. Благодаря, госпожо председател. Госпожо Сабри, вие ми говорите за регламенти на Европейския съюз и някакви изисквания от Европейския съюз. Извиняйте, България
самостоятелна държава ли е? Ние да не сме провинция на Европейския съюз, че да се съобразяваме с абсолютно всичко, каквото ни каже Европейския съюз. Когато държавният интерес налага да се приеме определено законодателство, което ограничава злоупотреби, премахва корупция, унищожава схеми, смазва обръчи от фирми, ние сме длъжни да го приемем това законодателство в полза на българските граждани. И тук вие да се криете зад гърбовете на хора, които са останали временно без работа, обаче участват в подобни схеми, мисля, че е меко казано глупаво, да не кажа, че е недостойно. Защото когато се правят измами, и те са явни, и то във ваши области, провинции, където вие държите общини, на нас от Възраждане не е ясно за какво става въпрос. И това го знаем много добре, защото ние ходим по тези общини и знаем за какво става въпрос. И това се вижда и по време на изборите, после в изборните резултати. И това е един от начините на закупуване на гласове. И това трябва да стане ясно на всички граждани в тази държава. Благодаря. Преди всичко. Господа, ако обичате, моля, запазете тишина. Забелязвам, че има колеги, които са много смели от място. Бих искала само да върна дебата към неговата същност. Предложението за законопроекта е направено с много сериозни основания, подкрепено от Министерство на труда и социалната политика, от Националния осигурителен институт, защото това предложение на практика решава проблема на Националния осигурителен институт и решава проблем с някакви непълноти, както казваме ние тук. Никъде обаче в предложението не видях какво е отражението на този на това предложение за изменение в закона върху правата, трудовите права и правата за осигуряване на българските граждани. Защото тези български граждани са както част от пазара на труда в България, така и част от пазара на труда в Европейския съюз. И те имат равни права, като всички останали граждани на Европейския съюз. Ако функционира обща система, ако има общ регламент, те имат тези права. И в тази връзка мисля, че е абсолютна злоупотреба и спекулация да се говори, че гражданите ни, българските граждани, злоупотребяват с права. Не, те имат права. Това, което липсва в законодателното предложение, според мен, е какво е задължението на институциите да защитят правата, трудовите права и правата за осигуряване и да защитят системата. Не само с рестрикции за плащанията, но с контрол, с проверки, с идентифициране на това колко хора са злоупотребили. Ние говорим с твърде големи числа, без да имаме абсолютно никаква информация кой е злоупотребил, как е злоупотребил, какви проверки са направени и какви последващи действия са предприети. Защото категорично заявявам, че ние от Движението за права и свободи няма да подкрепим злоупотреби и не ги подкрепяме. Първо. И второ обаче, ние държим правата на българските граждани като европейски граждани да бъдат защитени и в българското законодателство, в това число и в този законопроект. Благодаря ви. Изключително важен законопроект и изключително много закъснял. Закъснял и вкарам в зала за гласуване, за да се спре само за миналата година източване на над 136 милиона. Пак казвам, за миналата година над 136 милиона, за тази година се очаква да са поне около 150 милиона, ако не бъде прието това решение. Защо обаче чак сега? Защото поредица правителства, в които ДПС седеше отзад и просто не излизаше явно, едно от условията беше тези схеми за източване на държавния бюджет
от поне около 150 милиона на година да продължават. Защото когато управляваше Кирил Петков с БСП и ИТН и Да, България тогава, това си вървеше и нямаше никакъв проблем. И тогава 150 милиона не бяха проблем за правителството на Кирил Петков. С явната подкрепа на ДПС. Когато след това правителството на вече на Денков управляваше с явната подкрепа на ДПС, отново не беше проблем за Демократична България и за тези, които са вътре в цялата им коалиция. Сега обаче самото ДПС вече никой не знае кое е ДПС. Преди малко чухме от групата на ДПС Безпеевски, после станаха други, обявяват пък, че те са вече само ДПС, не Безпеевски, а с Певски. И това доведе до сътресения в така наречения и реален тумор в българската политика ДПС. Защото там битката за тези поне 150 милиона не се знае този, който ги държи, дали е Певски или не е Певски, или е с Доган. Не се знае. Това създава проблеми. И тук вече другите евроатлантици, които до сега кротко мълчаха... Господин Ганев по законопроекта на първо четене. Точно така, това е законопроекта. Кротко мълчаха и приемаха, че е нормално ДПС да краде 150 милиона. Сега вече набраха смелост и кураж да спрат поне това кранче на ДПС. Какво се случва обаче, когато пратиш един утруден човечец, да кажем от Белица, или го пратиш от който и да е било регион, в който ДПС дерибейства 35 години. Пращаш го във Франция, отива с автобуса, след два дни се връща и в точно тези общини, с точно тези бюра по труда, където дерибейства ДПС, веднага те регистрират и почваш да получаваш 2000, поне 2000 лева за една година. Разбира се, една част от парите връщаш, но другите ти ги остават. И вече си крепостен. Закрепостен си и гласуваш не само ти, цялото ти семейство, защото всеки месец получаваш едни огромни пари, държавни. И така, перфектният кръг за купуване на гласове на ДПС. Перфектен. Даже не ти е нужно да купуваш гласове на изборите. Ти ги купуваш с държавни пари. И тук големия виновник са тези, които са крепили ДПС 35 години. Тук големия виновник е в залата го има. Последните две правителства на ППДБ, на БСП, на има такъв народ, защото и те са мълчали за тази схема. А ако обаче пък кажат, че не са знаели, защото в правителството на Кирил Петков социалният министър беше на БСП. Или е знаел и си е мълчал, или да кажем, че тогава пък не са знаели. Може, варианта е може да не са знаели. Тогава говорим за ниска компетентност и за непригодност. Господин Ганев, но тук основното, това, което имаме в този законопроект е... Този тумор трябва да бъде отрязан и да бъде спрямо да се дава на ДПС да краде. Мълчаливата подкрепа на ДБ, на ПП, на ВОЛТ, МОЛТ и всичките други трябва да свърши. Защото да се правят на ощипани, че не знаели, и вчера на комисия обясняват, ама ние не знаехме. Какво не знаете? Коалиционният ви партньор на ДПС, коалиционният ви партньор, който ви прокара промените в Конституцията, и затова мълчахте. Затова Да, България мълча, за да си прокарате конституционните неуравновесени промени, за да ми дадете 150 милиона да откраднат. Е, това е причината. Защото ви, големите виновници сте вие. Да, България, ПП, те, които сте управлявали БСП заедно.